am lost, I am vain, I will never be the same without you. НС реклама. Национална информационна кампания по приемна грижа на Българския младежки червен кръст. За да пораснат децата се нуждаят от любов, внимание и грижа. Нужно им е да повярват, че са добре дошли на света. Докато има бебета, чиито майки не могат да се грижат за тях, ще продължаваме да разчитаме на помощта на приемните родители. Приемните родители носят стабилност, любов и разбиране за детето в труден за него и семейството му момент. Ако искате да разберете повече за това, какво е да си приемен родител, обърнете се към областния център по приемна грижа